Днес ще ви заведа на не толкова известно, но място с голямо значение за корейската история – Наман Сангсон. Намира се на 25 км от Сеул. Този крепостен град е построен по време на династия Чосон като аварийна или временна столица. Бил е защитаван от будистки монаси-войници и съхранява множество културни съкровища. Крепостна стена, част от световното наследство на ЮНЕСКО, дворец, светилища, павилиони, храмове и още много. Днес място е популярна туристическа дестинация, има много традиционни корейски ресторанти и кафенета. Ето и картата. Вижте колко голям всъщност е Наман Сангсон. В днешното видео ще посетим Наман Сангсон Хенгун, временния дворец. Първа спирка, разбира се, билетната каса. Входната такса е супер достъпна. Само 2000 вона на човек. Това е около 2 лева и 40 финки. Взехме си билетите, така че да тръгваме към входа. Точно преди да влезнете, вляво има туристическо информационно табло с информация на корейски и английски, както и пълна карта на двореца. Хайде да влизаме. И ето и първата гледка. Докато обикаляме, ще ви разкажа малко повече за историята на това място. Хенгунг или дворец за временно пребиваване е кралски дворец, построен извън столицата, използван от кралете на Чосон в извънредни ситуации по време на празници, пътувания или специални случаи. Този дворец е построен през 1926 година, четвъртата година от управлението на крал Инджо. Той е служил като убежище в случай, че основният дворец в Ханянг, днешен Сеул, не е бил безопасен. По време на втората манджурска инвазия в Чосон през 1936 година крал Инджо се е укрил тук и се е отбранява от северните нашественици в продължение на 47 дни. Дворците в Корея са като малки градове. Има множество административни и жилищни сгради. Този дворец е разделен на две части, по-ниската отпред и по-високата отзад. Сега се отправяме към основната сграда на долната част на двореца – залата Уехенджон. Тук кралят е провеждал срещи със своите съветници и обсъждал държавните дела. По време на инвазията крал Инджо е използвал тази зала, за да вдигне бойния дух на войниците. По-късно и в мирни времена тук се е помещавал офисът на Юсо, специалният управител, който има военна и административна власт над поверения му регион. След това отиваме към Илчангак, построена от тогавашен Юсо. Първоначално сградата е била местна административна зала, кръстена на близката планина Илчангсан. Днес е реставрирана и обзаведена с реплики на автентични мебели от периода. Нека си починем за момент. Наистина навсякъде тази традиционна корейска архитектура създава чувство едновременно за спокойствие и сила. Продължаваме към Часангдан, офисът на местния управител Юсо. Той е бил предназначен за стратегическо командване. Името му носи идеята за постигане на победи седейки, което лично на мен ми звучи много вдъхновяващо. Сега се изкачваме към горната част на двореца. Само да ви предупредя, има доста стръмни стъпала между различните части на двореца, а структурата му е на нива. Колкото по-навътре отивате, толкова по-високо се изкачвате. Тук е Нехянджон, личните покои на краля. Проектиран е подобно на кралските резиденции в двореца Чангьоккун в Сеул. Стаите са реставрирани с мебели от епохата, което ни дава представа как са живели кралят и принцът. А и още нещо. До всяка основна сграда има табела с информация на корейски и английски език. Нека погледнем картата. В момента сме на червената точка. Точно пред нас е павилионът Илджон. Сега сме в най-задната част на двореца. Може да видите и заграждащите двореца оградни стени. И това ни отвежда до края на нашата малка обиколка. Това беше първото ми посещение на двореца Наман Сангсон и бях много впечатлена. Мислех, че не много чужденци знаят за него, но на връщане видяхме туристически автобуси с международни посетители, което беше страхотно. Надявам се, че ви хареса това виртуално пътешествие с мен. Благодаря ви, че останахте до края. Ще се видим в следващото видео.